днешното видео трябваше да бъде... Силата на звука за системен звук е за да няма без етикет. Днешното видео трябваше да бъде мега видео на звъня на страшни номера. Обаче намерих един канал, на който нямаше как да не реагирам. Намерих едно негово кринчево видео. Казвам, да, малката ми сестрата 24 часа. Нека да го чекнем и да видим. Не забравяйте да се абонирате и нека да започваме! Сега. Чай малко е. И нека да започваме. Здравейте хора, виждате току-що ставам от леглото. 100% оригинално, нали? И трябва да снимем едно видео. То е, че трябва да казвам да за 24 часа на малката ми сестричка. Не знам защо се навих това да го правя. Не се прави. Ти си го направил. Дал си на малката си сестра 5 чокола и си казал, чайте малко да направя някакъв ефект. Добре. Не е зливо. Направо. Сестра ми, дам ти 5 чоколада и ще си казвам датата 24 часа явно, иначе няма да получиш чоколади. Така ли направи? Quick magic sound. Аз нямам търпение да свърши, а тя няма търпение да започне. Да, аз наистина чух, че тя участва с голям ентусиазъм. Това беше 100% необработен смях. Не! И с абонирайте на канала, за да ме утешите. Оставете по един лайк и е време да започне. Ама естествено! Защо всички се молят да лайкове? В смисъл, то ясно така. В смисъл, защото всички буквално са хора, моля ви, оставете по един лайк, абонирайте се за канала, моля ви! Това се получи ужасно. Но всички са така и младите хора, които се пробват, го правят и да, ще се опитвам да изкореня този тъп навик, а сега ви предлагам да продължаваме видеото. Добре, какво е първото нещо? Какво е то? Да ми напълниш вода. Вау! Той толкова кринжево, маняк. Толкова е оригинална. В смисъл, няма какво да кажа, това е най-тъпото нещо на света. Аз бих направил, аз ще направя по-стойностен клип, маняк. Какво е това? Най-бейсик нещото. Чули? И кога си бил? Работа за 24 часа. Да, сега съм ти, да. Да, ще ти ще я пълна вода. Дай ми телефона. Разбира се. Ти буквално не позволяваш да се изкаже. Не! Тя няма да се изказва. Тук само аз чакай. Ти няма да говориш тук. Не запомни ли, че само аз имам право да говоря тук? Давайте хора, ето, давам минута. В изхода. Каква е тази музика, бе? Ще ми страйкнат канала! Както казах, хора, отивам до магазина, защото шефката ми каза да купа кола. Кола и се разкива не вода кола. Вау, аз не го чух, защото може и ти просто не я оставяш да се изкаже. Няма връзка. Отново онлайн. Ще се фенетали, регламентираме, ще се види, защото е... Що с тъпия интернет, бе? Аз е такионка.
около 8-9 часа. Там да се вижда нещо. И така. Извинявай. Ще... Трябва да купуваме кола. Добре. Слушай. Ще предизвикам тя да ми казва да. Така, това е. Затова след това има още лайк. Аз не чувам нищо. Не знам защо. От микрофона ли е, обаче не чувам абсолютно. Смисъл, чувам, че говори нещо, обаче честно не чувам нищо от това, което той говори. И да, между другото, не виждате в коментарите дали според вас е добре канала ми да се казва Бонбончо и сега нека да продължаваме с видеото. След старото се не изпусна това видео, където тя ще ми казва да. Като проклетия вята, я чакайте малко. Е така да го... Тупа така и чич неща. Излиза от магазина. Здравейте хора, излиза от магазина, купихме и кока. Купихме и кола. Най-добрия! Купил си кока! Окей. Джаригнато, къде си? Кой купува кока? Не, сериозно, всеки може така да се обърка. И аз съм един малък елеш, който се заята с малките деца. Какво? Страхотен контент, няма що. Спомням да фанем да я спуснем. И ами просто да се преведем, за да... Сега ще чекам навънка. Ей, така не е. Ей, за да не се закрива, ще ми ще кара да слагам и в фризера. Маняк. Има два варианта, където е снимано това нещо. Или е сутринта, в 9 часа сутринта, или е обяд. Не, няма как да е обяд. Защото този клип е сниман през лятото и всички са привляли в къщи, даже и птиците не пеят на обед. Та, или е сутрин, или е вечер, обаче май не е вечер, защото просто... да, вечер не пеят такива птици, вечер само штуците пеят. Достъпност. Бутон. Без етикет. Прозорец камера. И да. Двукратно докосване. Така. Да, това е. И да чакам и да чакам да проверям 5 минути, за да се замрази, когато бях хвъзнал кола. А гледам бързо. Я чай малко, бе. Малката сестра е малка за тази кола. Май. Все, не е ли прекалено малка, бе? Не знам, не пишете ми в коментарите. Се върна. Много би се може да оставите по един лайк. Да. Сега ако знаете, поприканност. Защо навих на предишния ден да снимаме това видео. Маня, толкова си скучен. Скип. Часовото. И аз казвам, да, що не? Вика. Супано. И пуш ми каже шефката. Аз не ще казва шеф, който ми казва да казва шеф. Най-после, маняк. Най-после. Браво на те. Най-после след... Чудно 5 минути, маняк. Аз тук време нямам. Тече, да. Нека да продължаваме. Много кратко по нещо наказание после. Нали? Ще видим горе. Ето хора, сега кола на шефката. Заповядай. Благодаря. Моля. Братле, буквално сестра ти е на някакви 4-5 години. Каква тъпа кола и купуваш, младеж? Ти сигурно нямаш 11 години, бе. От това си почнаха каналите на 11.
Преди първия. Ама първия не е нищо. Смисъл, първия канал просъществува. Даже май нямаше и месец. И да, като цяло. Но втория ми канал просъществува и да тече. Да! Не знам какво да ви кажа. Освен, че този човек е най-долният, който ние можем да видим, защото буквално се статия на 4-5 години, най-много на 7. Защото няма как толкова млада, смисъл, ти си на, не знам, сигурно на 10-11 години, а тя е на 7 и не разбира нищо от тубата, от нищо така, смисъл, ти си и казал, ще правим това и тя се е съгласила. Просто защото и е интересно. Но ти си се възползвал от това и добре, че си се изпрял да качваш, маняк. Защото ако този клип беше стигнал до Стария Кралски, леле, какво ще да стане с тебе? Леле. Ти наистина не знаеш какво ще да стане с тебе. Моля да си сипа на мен. Не. Каза, че не може, аз ще сипа само на другите. Добре. Защо за Бога? Да, ще да кажа нещо друго. Но се въздържах. Защо за Бога ти се чува проклетия телевизор и ми се чува тъпия хладилник? Питам! Това не трябваше да го правя. Няма да пием. Ой! Слушай, спасна. И баба поне го така помоли. Маняк, стига, бе! Що така се прави? О, добре, не понеси добър, ще ти дам малко кола. Не! Колко минути остава този резултат? Тече, ще мога да бе. Проверя. Следващ. 4 минути 37 секунди от 20 минути. Не бе, маняка, ще! Няма да го изгледа това цялото нещо. Маняк. Това е буквално типичното ние да се сестра правим нещо нередно. Обаче майка ми и баща ми не знаят. На работа са. Обаче все едно да се направим, че майка ми и баща ми са тук и гледат телевизия. Дайте да включим проклетия телевизор. Да се снимаме толкова близо до проклетия хладилник, че просто да се чува всичко, че наистина клипът да стане едно голямо нищо. Маняк, ако снимаш с най-добрата камера, ти го проваляваш това, защото буквално клипът ти не става за абсолютно нищо. Качеството покъртително. И да, аре ще го изгледам това, обаче е ужасно. Даде ми кола. Моля да си сипа една чашка на мен. Да. Моля си. Само 1 милилитър. 1 милилитър? Сега това ще изкипи и не може повече. Много си ще да. Моля една чаша да си 50 милилитър. Дай да не ми си пак малко. Колкото най-вече. Ще е малко е. Това случайно
така да не е снимано на 3 март, защото каквото е химн на България, бе, маняк. Смисъл, никоя телевизия не пускайте дете така химна на България. Или може и пуска. Magic Sap Magic Здравейте и добре дошли в телевизия Радио. Здравейте и добре дошли в... Здравейте и добре дошли в телевизия. Здравейте и добре дошли в телевизия Радио. Днес първата песен, която ще пусне е химна на България! Което Quick Magic Sound. да пуснеш химна на България, така не. Този клип е сниман на някакъв национален празник. 100%! Те за теб. Да, по-малко. Това е... Не бе, това е за някой друго. Това тук си взимали малко. Да. Добре, гари тя ще ни гар. Да, папане. Нали аз трябва и тя казвам, защото аз си казвам, да, аз трябва и казвам. Добре, хора, ще видите след малко. Добре, хора, стане само последна част. Къде? Тата. Сега да си помня и се включваме пак. Знам една песен, като да изпия на колата. Тя е: ти си ми живота, ти си ми сърцето и възстава Най-новите в парламента величие предупредиха. Стига, маняк! Не, това няма да го догледам. Колкото и да искате вие, колкото и да ви се гледа сеира. Какъвто тук нямам все пак. Колкото и да ви се гледат някакви глупости, аз това не мога да го догледам. То е кринджево, могат да ми страйкнат от клипа заради тия тъпи реклами на тия тъпите партии. Това достатъчно ли ви е да спра и никога повече да не се връщам в този канал? Антона или как се казваш там, ако гледаш това видео, брат, посъветвам те, изтри си канала. Не, наистина. Или поне си изтри видеята, тия двете, или поне това видео. Изтри го. Защото е траш. В смисъл. Сега ще разгледаме последния му клип и маняка е спрял да качва. Явно мама и тати разбраха това, което съм правила в YouTube с моята сестра. Да. Ами... Так, да вършам направо. Окей. Да. Сестра ми казва да за 24 часа първа част. Чакайте малко. Така. Малката ми сестра ми казва да за 24 часа. Завърши много след и удивителен знак. Между другото, чакай, какво? Малката ми сестра... да, защото... Ами... Да, поредното като клипбейт заглавие. Какво? Аре, цъкаме бутончето и да почваме. Здравейте, хора! В днешното видео ще направим продължение на подредицата ни. Здравейте, хора! Аз съм един долен копирач! Дайте ми пари! Казваме да. Миналия път малко ми сестричка казваше да на... Не, миналия път аз казвах да на малката ми сестричка. Сега е време тя да ми казва на мене. И ако сте забравили да се абонирате за канала напред... Любимия ми. И оставете по един мощен лайк. И правя видеото да започне. Както виждате. Стига! Защо? А не, защо сте го пуснали този проклет телевизор? Те гледам, нали, да говоря малко по тихичко, защото тя още спи. В момента часа е около
5:30. 5:30. Не. Няма да събудиш малката си сестра в този час. Ако я събудиш, ако не си я престорил, ако не си я престорил, ти, не знам, трябва да се лекуваш. Защото това е ужасно. Малката ти сестра на 7 години, а те са сигурно на 9, 10 или максимум 11 години. И това, че на нас Да, без базик. Изглежда малко заспала, не? Отива изпа следна вода. Да се събуда малко. Това следна вода, да се събуда малко. че малко е. Ти си в стаята, защото доколкото я разбрах, си там. И говориш така, не ти, не я будиш ти. Вие пак сте се наговорили и това е най-тъпото и трябва нещо. Но кой за нас да говоря? Аз поне не правя нагласени пранк войни и челенджи, ама всеки с кахарите си. Така ли така се казваше? Не знам. Това време той ще покаже и ще се будина и ще силно и така ще... Ето я. Ето я нещо. Как си е нафорадала играчките. Спинка си. Нали? Кой като нея? И сега е време да я... Сега е време за мащабното събуждане. Хайде. Да, това видео наистина ще завърши зле. С сцена линейка, която да ме откара в болницата за кринчавост. Мъчай, бе, то няма такава. се притеснявам. Стойте по един нощ, моите ударите за канала. Ставай! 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 Време! Всичко да се върне. Ставай! Ставай! Не, знаеш какво ще снимаме? Не, тя още не знае дори. Да, маняк, това много го обичам. Първото нещо, което тя... Добре, нека да приемем, че тя се събужда наистина сега. И първото нещо, което чува е... Така няма възнощение! Съседите ме не се гордеят с мене, със сигурност. Къде се намирам? Днес ще снимаме видеото, продължението на поредицата. Казваме да. И ти ще ми казваш да на мене. А така. Не. Върни се. Тя иска да избяга. Върни се. Иде. По принцип, аз в ежедневието си сутрин на ладно точно тренирам. Но сега е време тя да потренира малко и да направя моите упражнения вместо мен. Готов? Ак, ти си на 11 години, какво тренираш? Питам! Да. Я. Не те чух, чакай. Да те видят хората, я? Да. Трябва да кажеш през цялото време на видеото да, сър, чули? Да, сър. Ако не кажеш да, сър, ще има наказание на края на видеото. Знам го. Ще накарам, на всяко едно пропускане на да, сър, ще те карам да правиш по още 10 лицеви, само че с мен на гърба. Добре, айде, време е да правиш 100 лицеви опори. Айде, вече. Мога ли да ти щупя телефона? В смисъл, маняк? Кой прави по 100 лицеви? Това е невъзможно. Това съм някой фитнес джия може да го направи. В смисъл, да. Кой друг? И колкото и да пародирам това цялото нещо, то е жалко. Защото подобни нагласени видеа се пускат ежедневно в нета
И мога да дам пример с Анди Студио и неговите кринжави клипове, с този тъп канал и неговите още по-кринжави клипове. И да, YouTube се превръща в едно място за едни тъпи и малумни клипове, които никой не гледа и всички правят: здравейте хора, абонирайте се за моя канал, хора, моля ви! И това е ужасно, защото това винаги го казвам в моите клипове, но аз не правя ям зелена храна за 5 часа. Или какво или бе? Наистина си подготвил сценария! Или седи на дивана за 24 часа! Или трахнах майка ми за 24 часа! Завърши зле! Аз правя това, което ми се прави, и то са някакви кринжави глупости. Да. Този клип не знам колко дълъг ще стане, обаче това е първата ми реакция в канала. И между другото вече ще качвам съм в събота. Много ясно ще са много, ама много дълги. Да. Започна, но както виждате, не се справя добре, затова да ставате по един лайк и се абонирайте за подкрепите. Добре, виждам, че не се справяш. Айде да те видим как си на коремни преси. Така ли ти я? Не бе, корем... Не. Край. Догледа на това видео и да, в смисъл края. И преси. Знаеш как се правят? Как? Мале. Абе, коремни преси. Не, коремни преси. Абе, коремни преси, бе. Еми друга задача. Добре, планк. Планк, бе. Е, така си стоиш. Стили се. Стоп. Това е тази поредна клип. Аре, направи поне едно упражнение като хората, де. Дай. Превърта. Не. Къде ми е? Е тук. Превъртам 10 секунди и пускам. Младите се. Може ли момичешко? Добре, прави някакви момичешки упражнения. Давай. От с момчешките нещо. Овчичи, аз ще ги падна. Нещо с момчешките не те пива. От си момиче. Добре. Това нямаше много лайка. Нещо в момчешките не те бива, а пък ти си момиче. What? Давай. Направи какво? Това е малко по-момическо от коремните преси, смисъл. Да! Искам да направиш. Веднага, бързо. Имаш 10 секунди да направиш. Имаш 10 секунди да направиш някое момичешко упражнение и ти си го избираш. Еде. 10. 9. Още 2. 10, 9. Главата ми греми, мразя си живота. Главата ми греми и превъртам аз. Окей, мисля, че това тъпо нещо свърши. Не харесвайте клипа. В смисъл, няма нужда. Абонирайте се. Не, далеко може и да не се абонирате. Аз се отказвам от... в смисъл, това ме отказа напълно от YouTube, защото там има само някакви глупости
И да, надявам се да ви хареса за това мъчение, което сам си организирах. Пишете в коментарите някакви идеи за някакви канали, защото би било много интересно така просто да реагирам на някой канал. И да, надявам се това видео да не ми го свалят уния от партията, дето се чу за няколко секунди в тъпото клипче, но да. Аз бях Йони, надявам се да ти е харесал клипа и да, че вече почвам да фащам тумор. Чао! И до нови срещи. О, майко моя. Чао!